Трима души загинаха при тежка катастрофа. 15 са сериозно пострадали и са в болница. Инцидентът е между автобус и тир. И днес антирекорд заради ръста на новозаразените с коронавирус у нас. 516 са новите случаи. Огнищата в София са 17. Обилни валежи в 12 области, оранжев код в 6 области, а за други 6 е обявен жълт код. На места се очакват валежи за над 40 литра на квадратен метър. Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! Тежка катастрофа рано тази сутрин в близост до ограничен пункт Лесово. Трима загинали и 15 пострадали. Инцидентът е станал между пътнически автобус от Сливен и украински тир. По данни на полицията, бусът е пътувал към граничния пункт, когато се удря в задната част на тира, който по това време е изчаквал на опашка за преминаване през границата. Десислава Петкова включваме сега с още детайли и подробности. Здравей, Деси! Добър ден. Ние сме в болницата в Ямбол, където са настанени пострадалите, но повече за инцидента. В 6 часа и 58 минути е подаден сигнал за тежка катастрофа, станала на 3 км от граничния пункт Лесово. Веднага натам са насочени линейки от няколко населени места, които транспортират болните. За съжаление има трима починали и тримата са мъже на 52, 59 и 72 години. Тук в болницата в тежко състояние има настанени две жени и момиче на 17 години, но нека да чуем повече подробности за състоянието на ранените от министърът на здравеопазването, който пристигна тук в Ямбол и се срещна с близките на пострадалите, за да им съобщи състоянието им. На мястото на происшествието са загинали трима мъже. В болницата са докарани 16 пациенти. Приети са 11 пациента в лечебното заведение, 9 жени, 2 мъже. От тези 11 пациента, 3 са настанени в хирургия, 5 са настанени в ортопедия, 3 са настанени в УАИЛ. В момента създаваме организация за вдигане на авиация за транспортирането на две жени от болницата в Ямбол до София в Пирогов с екип на Пирогов. Военната авиация трябва да пресигне тук в най-скоро време. От кръвния център в Стара Загора са изявили готовност, ако се наложи и има нужда от кръв, веднага тя да бъде предоставена. Веднага след катастрофата, след като се разбра за катастрофата, тук пред спешното отделение на Ямболската болница пристигнаха и близки на загинали, и на пострадалите, които чакаха да получат информация какво се случва с техните близки, които разбрахме са тръгнали на еднодневна екскурзия до Одрин. Да чуем повече от близките. Имам информация, не е карал бързо скоро, просто имам някакъв тир странна път. Без аварийни, без никакви осветлени знаци някакви. Всички са начупени. Общо взето, чакаме да дадат информация. А към момента на мястото на катастрофата продължава огледът. Първо ще се изясняват причините за поредното тежко пътно транспортно произшествие. Благодарим ти, Десислава Петкова, за тежката катастрофа между тир и автобус. Временно е ограничено движението на магистрала Хемус в аварийната и активната лента при 78-я километр в посока Варна. Заради катастрофа отново съобщават от пътната агенция. Трафикът е в изпреварващата лента. Иначе, към разпространението на коронавируса и днес антирекорд заради ръста на новозаразените с COVID у нас. 516 са новите случаи. Това означава близо 10% от изследваните са с COVID, най-много заразени в София. 17 огнища в столицата. Цанка Николова, сега включваме с още обобщения за данните. Здравей!
Добър ден. Въпреки тези 17 огнища в столицата, ситуацията е спокойна и предвидима. Това заяви директорът на столичната регионална здравна инспекция, доктор Данчо Пенчев, в студиото на Денят започва. Иначе към картината в страната, 516 са новите случаи за последните 24 часа при направени 5209 PCR теста. Това означава, че 9,9% от изследваните са с COVID-19. Най-много са новозаразените в София 138, следва Пловдив с 51 и Благоевград с 49 нови случая. 7 души са починали през последното денонощие, вижте още в репортажа. Изненада в столицата при разпространението на коронавируса щеше да има, ако случаите намаляваха. Категоричен беше доктор Пенчев. Притеснителен обаче е фактът, че има голям брой заразени сред медицинския персонал. В София те са 455. Предпазните облекла са напълно достатъчни, това, което лечебните заведения подсигуряват за хората, които работят с COVID пациенти. Може би натовареността, умората, която се натрупва, също дава определен фактор за разпространението. В столицата все още се запазва разпространението на вируса по огнища, а те вече са 17. Едно от тях е във военна рампа, където има 7 заразени. Заразените и контактните са изолирани и регионалната здравна инспекция забрани въвеждането на нови бежанци в този център, без те да имат преглед от лекар, т.е. да нямат клинични симптоми и задължително да са PCR отрицателни. По думите на Пенчев, в повечето училища в София е създадена необходимата организация и мерките се спазват. Притеснително е обаче, че много от децата участват в извънкласни дейности и така има вероятност да се смесват ученици от различни училища. Към момента има 51 засегнати училища на територията на София с 62 ученика, които са дали положителни проби. За съжаление, тези 62 ученика са карантинирани заради противоепидемични показания, са карантинирани 1526 ученика. А в столичното 107 основно училище децата, които бяха под карантина, отново се върнаха в клас. Всеки колега посреща своите ученици на входа, влизат групово в класните стаи, така е от първият учебен ден. В момента пети клас се строяват, за да влезат, седми клас влизат от задния вход. Всички преподаватели от училището вече са с отрицателен PCR тест, а последният учител ще се върне в клас в понеделник. По-рано днес стана ясно, че родилното отделение в университетската болница в Бургас е поставено под карантина и спира да приема пациенти. Трима лекари от екипа са дали положителен резултат за COVID-19. Благодарим ти, Цанка Николова, за разпространението на COVID в страната. А специализираната прокуратура и ГДБОП са заловили престъпна група за наркотици. Иззети са 200 кг амфетамин. Според разследващи, групата разпространявала дрогата основно сред ученици. В специализираната прокуратура в момента дават повече информация за акцията. Нека да чуем. Как е била организирана в случая? На какъв принцип е била организирана? Принципът на едино началието. Има си ръководител на мрежата, който от своя страна организира лица, които зареждат въпросната дилърска мрежа и лица, които му отчитат печалбата, която се печалбата от продадените наркотици. Единият е задържан, докато пласира, така ли? Как? Точно така, по време на сделка с 6000 хапчета. На сделката е била на едро, така ли? Моля? На едро е била. Да, да. Не се прекъсваме. На едро. Кого е пласирал? Как точно го заловите? Еми, по време на сделка. Така е заловен с 6000 хапчета в момент на самата сделка. И тогава моля? За кой пазар са били предназначени тези хапчета? За пазар на територията на страната. За вътрешно разпространение, да. Не, на територията на София. А дали само за разпространение става въпрос или има ли данни за трафик? Имаме данни, да, точно така. Имаме данни за трафик. Има случаи, които са констатирани трафик на наркотици от България към Турция, включително и обратно от Турция към България. Обаче това все още така е обект на разследване. Има случаи, в които заражени лица, които са свързани с групата, са в момента обвиняеми по други досъдебни производства на митниците. Не е безизвестно, Виктор Руси е задържан при акцията. Точно така, да. Мозг на... Така смятаме, да. Така смятаме, да. Благодаря.
Чухте брифинга в специализираната прокуратура по повод залавянето на престъпна група, разпространявала наркотици в училище сред ученици. Те са били хванати по време буквално на сделка, която са осъществявали в едно от училищата, но подробности повече на сайта ни в следващите емисии. А сега към парламента, където депутатите гласуваха Александър Андреев да е новият председател на Централната избирателна комисия. Андреев беше говорител на комисията и единствен кандидат за поста. Изборът му обаче не премина без напрежение в пленарната зала, за което ще ни разкаже и Вера Александрова. Добър ден, Верче! Добър ден! Още в началото на дебата от БСП заявиха, че няма да подкрепят Александър Андреев, защото той не дава конкретни отговори на въпросите, свързани с машинното гласуване. Корнелия Нинова отново зададе конкретни въпроси и поиска конкретни отговори от Александър Андреев. Попита го, нужни ли са още промени в изборния кодекс, колко машини трябва да се купят или наемат и колко ще струва това на бюджета на държавата. Александър Андреев излезе на парламентарната трибуна, но не даде конкретни отговори. Той каза, че Централната избирателна комисия ще изпълни закона такъв, какъвто е приет от законодателя. Този отговор ядоса и депутатите от ДПС, които първоначално бяха обявили, че ще го подкрепят при гласуването. Мустафа Карадая каза, че ГЕРБ не са си научили урока от подадената оставка от предишния председател на Централната избирателна комисия. Каза също, че правителството бяга от основна своя отговорност по организацията на вота. При гласуването от ДПС излязоха от залата и не гласуваха за председател на Централната избирателна комисия. Как премина дебата, чуйте. Централната избирателна комисия е колективен орган, който организира и произвежда изборите. В тази връзка, на тези въпроси, които бяха поставени тук от тази трибуна към мен, аз не бих могъл да дам аз отговор, защото те са решение на колективният орган, а именно на Централната избирателна комисия. Това, което е Централната избирателна комисия ще направи, е да приложи закона такъв, какъвто е приет от законодателя. Той се крие зад колективната отговорност на органа. Но ЦИК като орган има претенции към нас, народните представители, Народното събрание. Вчера той казва в правна комисия, този закон не става, не струва. Трябва да го променяте. Добре, отново. Госпожо Нинова, към мен елате и кажете какво искате да променяме. Към мен, госпожо Нинова, защото после ще прехвърляте Нинова отговорността на парламента и ще кажете депутатите са виновни, че закон е лош. Добре, благодаря ви. Към мен чух нищо до момента. Министерски съвет прехвърля отговорността на ЦИК, ЦИК на парламента, моля ви, парламента обърнете на ЦИК ми внимание. Накрая към мен, госпожо Нинова. Казах, че ще гласуваме за предложение от ГЕРБ председател на Централната избирателна комисия, защото отговорността да предлагат председател на Централната избирателна комисия е на ГЕРБ. Обаче, на база отговорите от господин Андреев, които ги чухме преди малко тук, начина и отношението, което той представи пред нас, вече, господин председател, промениха нашето мнение. Депутатите продължават своята работа с парламентарен контрол на министри от кабинета. Благодарим ти, Вера Александрова, за избора на нов председател на ЦИК. Приетата вчера резолюция от Европейския парламент за страната ни беше повод за остри реплики, които си размениха депутатите чрез декларации от парламентарната трибуна. Скандалната резолюция на Европейския парламент беше приета, макар и с поправки, и лъсна лицемерието на нашата опозиция. Депутатите от БСП, изпратени в Европарламента, гласуваха за критиките за Конституционния съд, за натиск за приемане на Истанбулската конвенция, за повече права на ЛГБТИ, за незаконните цигански катуни, за сепаратистските искания на забранени македонски организации. Срам и позор, колеги от ляво. До тях в това национално предателство се наредиха и Демократична България. От вчера Европа заяви, показа, с пръст посочи кои са виновниците. Виновниците за това състояние са именно от политическа партия ГЕРБ и от Обединени патриоти. До сега нито веднъж Европа не си е позволявала да посочва България с пръст, знаеки какво се случва в България.
Основният проблем е, че българските граждани не вярват на своите институции. Българските граждани не вярват на това правителство. Българските граждани нямат доверие в този парламент. Единственият лек за това лечение е незабавна оставка на парламент и на правителството. Поздравяваме БСП и ДПС с този голям успех за тях. Поздравяваме ви за това, че през последните няколко седмици успяхте да организирате социалистическите и либералните и зелените, да се организират и да хвърлят петно върху България. И утре изборите ще минат, само че петното ще остане. То ще остане и за други правителства, които ще трябва да ходят и да обясняват, че в България няма македонско малцинство, че в България Конституционният съд е решил, че Истанбулската конвенция е противоконституционна и това е наше вътрешно право, което само ние можем да решаваме. И председателят на парламента Цвета Караянчева коментира резолюцията на Европейския парламент по време на посещението си в Велико Търново. Чуйте го. Тази резолюция е един политически акт. Тя няма нито законодателна, нито правна стойност. Ние сме показали, че се съобразяваме с препоръките на Европа, които са в докладите, който вече е отминал доклада, това, което поехме като ангажимент да продължиме да работим по реформите. Резолюцията се ползва единствено от опозицията и ще видите какво ще случи следващата седмица. Но, за съжаление, тук има двоен стандарт в тази резолюция, защото не попаднаха и забележките на нашите евродепутати. С близо 700% са се увеличили така наречените фишинг атаки само за 2 месеца. Притеснителните данни цитира в Денят започва експертът по киберсигурност Борис Гончаров. Като една от основните причини за ръста е преминаването на голяма част от хората на онлайн работа. Голяма част от случаите са свързани с имейли от името на институции като банки и частни съдебни изпълнители. Стоян Якимов от Камарата на частните съдебни изпълнители обясни, че те нямат практика да изпращат такава информация по електронната поща. Частните съдебни изпълнители привеждат в сила съдебни актове, съдебни решения и заповеди за изпълнение. Частните съдебни изпълнители не осъждат сами никой, винаги действат въз основа на съдебен акт, който е предоставен от кредитора. Получихме сигурно стотици обаждания и имейли от притеснени хора, отговаряме им, казваме им, че няма такова изпълнително производство. На сайта си естествено съм поставил такова съобщение, че не изпращам такива имейли, не следва да бъдат отваряни. Хората да свикнат да се оплакват за тези неща на съответните органи, да ги търсят за съдействие, защото ако това не се случва, то се отваря тази ниша все повече и повече. Този проблем нараства все повече експоненциално. Подходът към това нещо трябва да бъде нулево доверие. Това, което се сблъсква в момента в нашето поле, информационната сигурност, е безпрецедент. От гледна точка на магнитуд, от гледна точка на размери и обхват на тези атаки. Вицепремиерът Екатерина Захариева приема министърът на външните работи на Северна Македония Бояр Османи. Двамата провеждат среща на 4 очи и пленарно заседание почти година след като смесената историческа комисия спря работа, а България постави условия за да даде зелена светлина на Скопие за начало на преговорите с Европейския съюз. Нобелова награда за мир за тази година преди минути беше присъдена на Световната програма по прехраната към ООН. Армения и Азербайджан потвърдиха, че външните министри на двете страни ще участват днес в среща на Нагорни Карабах в Москва. Такава покана отправи по-рано Владимир Путин. Руският президент е разговарял с нощи с президента на Азербайджан Илхам Алиев и премиера на Армения Никол Пашинян, съобщи през службата на Кремъл. Путин е отправил нов призив за прекратяване на боевете в анклава по хуманитарни причини. Конфликтът беше разпален отново на 27 септември. Загиналите до момента са между 300 и 400, като сред тях има и цивилни. В големите европейски градове продължава затягането на мерките срещу COVID. От утре в още 4 френски града ще бъде обявена максимална степен на опасност от заразата. В Испания здравните власти призоваха гражданите да ограничат пътуванията си по време на предстоящия дълъг уикенд. А Швеция се отказа от намерението си да увеличи допустимия брой хора на спортни и културни събития. От утре Лион, Лил, Гренобъл и Сен-Тетиен стават зони с най-висока степен на опасност от зараза. Баровете ще затворят по примера на Париж и Марсилия, а ресторантите ще работят при строг санитарен контрол.
Ограниченията са заради почти рекордното увеличение на случаите на коронавируса във Франция. Под наблюдение са Тулуза и Монпелие, а подобрение отчитат в Бордо, Марсилия, Ница и Рен. Няма решение за ограничаване на пътуванията между отделните градове поради няколко причини. На първо място, защото не сме достигнали до разпространение на вируса, каквото наблюдавахме през пролета. Ако погледнете картата, вирусът и сега циркулира в повечето градове с малки изключения, така че не можем да говорим за пренасянето му от едно място на друго. В Испания предстои дълъг празничен уикенд по случай националния празник на страната. В контекста на отхвърлените от Мадридски съд частични ограничителни мерки, властите призоваха гражданите да бъдат отговорни и да не пътуват. Смятаме, че ще бъде полезно за цялата страна, включително за региона на Мадрид, да се ограничи пътуването. От днес за 16 дни затварят пъбовете в Глазгоу и Единбург. Извън тези градове, баровете, ресторантите и кафенетата ще могат да работят, но при някои ограничения и с намалено работно време. Швеция се отказа от разхлапване на мерките за спортни мероприятия и концерти. Правителството имаше намерение да увеличи до 500 души лимита на хората, които могат да посещават такива събития. Сега това ограничение е до 50 души. През последния месец страната регистрира най-големия дневен брой нови случаи от юни насам. Доналд Тръмп е завършил курса си на лечение. Това съобщи лекарът му, доктор Шон Конли. Състоянието на американския президент продължава да е стабилно, откакто се е върнал в Белия дом и може той да се върне към публичните си ангажименти още в събота. Това е десетият ден, откакто беше поставена диагнозата на Тръмп, че е с COVID-19. Документ, съдържащ становището на доктор Конли и екипът му, беше разпространен от Белия дом. Самият Тръмп обяви, че има намерение да участва в предизборен митинг в събота, вероятно във Флорида, ключов щат за предстоящите президентски избори на 3 ноември. И още е по линията COVID, но у нас, на фона на увеличаващият се брой заразени с коронавирус, децата от малките населени места продължават масово да се превозват с училищни автобуси. За да пътуват безопасно, във всеки автобус присъства по един учител, който следи децата да носят маски, да спазват дистанция, а седалките и дръжките да бъдат дезинфекцирани. Репортаж на колегите ни от Благоевград и Русе. 100 деца от близките села пътуват всеки ден до училището в Симитли. Превозват се с 5 училищни автобуса. Разпределени са в график, който график е съобразен с натовареността да няма струпване в автобусите, да няма правостоящи, с оглед на мерките срещу COVID-19. Докарват се на етапи. Всеки автобус прави по 6 курса на ден, като преди това се почиства и дезинфекцира. Преди всеки курс е задължително дефекциране. И децата предупреждаваме задължително с маска вътре. А децата едно до друго ли седат? Не. Почти преседалка, но когато се наложи са, да кажем, две деца, ако се смесят най-много едно до едно и това е. В основно училище Иван Вазов в Русе всеки ден в 7 часа и 30 минути с автобус пристига децата от близкото село Басарбово. Вечер след 18 часа превозът ги връща обратно, като ги оставя на няколко спирки в населеното място. Проверяваме списъка, който ни е зададен за пътуващите до Басарбово и съблюдаваме всички мерки спрямо COVID-изискванията. Дезинфекция и носене на маска в автобуса, както и поставяне на задължителен колан. Децата си имат полуризатор, дето се дезинфекцират ръцете. Имам препарати за повърхност и препарати за ръце. Директорите на учебните заведения всеки ден проверяват дали в автобусите се спазват противоепидемичните мерки. За сега нарушения няма. Снимки на безстопанствени кучета, затворени в клетка и изоставени в депо за отпадъци край Самоков, скандализираха природозащитниците и жителите на града. Как се е стигнало до тази ситуация, провери Зоя Велинова. Съвсем случайно Любомир Атанасов открил заключените кучета. Клетката го изумила и той ги пуснал. Бях в депото, по работа, изхвърлях бокуци и забелязах две кучета в клетки, без вода, без нищо оставени там и просто ми стана жал за тия кучета, защото не е редно така да седат и ги освободих. Не е редно така да се посъпва с животните. Бяха малощени, слабички. Ето това е мястото, където са намерени кучетата, заключени в клетка. Всъщност това е общински център за доброволно предаване на битови отпадъци. Той е добре поддържан, осветен, има и охрана.
При проверка в община Самоков се изненада открихме, че това е тяхна инициатива, започнала в началото на седмицата. Тя е съвсем нова и за нея още не е съобщено на хората в града. Идеята е за ловените и заключени кучета да бъдат закарани на ветеринар, който да ги кастрира. А ето и обяснението защо животните са оставени в депото за отпадъци. Там единствено имаме човек и денонощна охрана. Тоест, ние не можем да си позволим някъде да оставиме кучета с клетки, защото ние ги приемаме като наша отговорност. Те трябва да са на сигурно място, нахранени, напоени, да съм сигурна, че някой нещо няма да им причини. Въпреки това, природозащитници в Самоков са решили да подготвят сигнал по случая и да го внесат в прокуратурата. А иначе проблема с безстопанствените кучета в община Самоков е огромен и от години. Няма приют, въпреки че е определена сграда в село Продановци, но изграждането му се протака. Студено и ветровито е времето навън. Ще продължат ли валежите? В студиото вече Ева Кикерезова. Здравей, Еве. Илина, здравей. Да, така е. И днес ще остане много ветровито. Продължават и валежите. Най-много валя през нощта в Плевен. Около 30 литра на квадратен метър. По-значителни количества се очакват днес в областите Плевен, Ловеч, Велико Търново, Габрово, Русе и Свищов, където е обявено предупреждение от втора степен код оранжево. Ще видим и картата с кода. За времето през почивните дни в прогнозата веднага след новините. Благодарим ти, Еве, веднага след новините те очакваме, а вие както винаги може да намерите повече новини на нашия сайт bnetnews.bg, разбира се, и в мобилното ни приложение. Хубав и успешен ден!